Така, уважаеми зрители, много ми е приятно да ви кажа, че днес гост в нашето предаване е госпожа Ганка Пищикова, която е един от тази годишните носители на наградите на Враца. Здравейте, госпожо Пищикова. Здравейте. Благодаря ви, че се отзовахте на нашата покана. Да започнем от там разговора. Очаквана ли беше тази награда и как я приехте? Висока чест за всеки врачанин, всеки човек, който живее в нашия град и работи за това в нашия град да става все по-добре. Не съм очаквала никога, че ще получа тази награда. Това е една много-много висока чест, наистина. За мен да събирам, да колекционирам, да съхранявам автентичните носи от нашето минало беше само хоби. И съвсем наскоро се оказа, че мога да бъда полезна с нещо, да покажа, да разкажа за носиите, да бъда полезна за врачани, да видят каква красота сме наследили от нашето минало. И наистина бях много изненадана и благодаря на всички, които са ме подкрепили и които са ми гласували доверие с тази награда. От колко години това е една събирателска дейност, вашата колекция от народни носи е от цяло, почти от цяла България, от всички фолклорни области. Да. Това изисква време, години. Как започва всичко? Също вие казахте като хоби. Да, започна като хоби. Може би е започнало моята любов към фолклора и носиите е започнала някога още от детството. Аз съм силистренка, знаете, играх като малка в танцов състав. Тогава съм облякла за пръв път носия. Спомням си, че в една пиеска играх. Тогава бях облечена за пръв път с автентична носия. Бях малка и майка ми подгъна престилката, фустата. Трябваше, не помня каква роля играх, но трябваше да преда на сцената. Спомням си хурката, бялата каделя. Помня как държах вретеното, опъвах нишката. Това за едно дете е било сигурно... Да, доста време майка ми учи. От тогава не съм го правила, но много добре се спомням, че добре се представих на сцената. Алфатарската носия, която имам сега в моята колекция, е от това време. Тя е била на майка ми, на нейната майка. И това всъщност е първата носия. Втората, и бих казала, тя е почти първа, е врачанската носия. Когато дойдох тук, сестрата на моя съпруг ми подари една прекрасна престилка, обсипана с пари, затова се нарича паряна престилка. И така си направих, съчетах си втората носия. И от тук се започна. После трета, четвърта, пета, исках да имам още и още и да им се радвам. И вероятно и до сега щях само аз да се радвам на тези носии вкъщи. Ако не беше моя син Боян Пищиков, изказвам му благодарност за това, че веднъж предложи да снимаме носиите в етнографския комплекс. На фона на тази зеленина, красота, порти, стълби. Получиха се много красиви снимки на много красиви момичета, с много красиви носии. И така, после се започна с ревютата и се почувствах полезна. Трябва да подчертаем, че тези носии са автентични. Те не са правени някъде в фабрики сега, по модел на някой, а са абсолютно автентични. Да, така е. Къде ги намирате? Откъде ги намирате? Имам няколко носии, които съм ги намерила от близки познати, съм си ги закупила. Имам части от носии, които са ми подарявани също от близки приятели. И като уважение към тези подаръци, аз съм решила, че трябва да намеря цялата носия, да я комплектовам. Но това е малка част. По-голямата част съм си ги закупувала в интернет пространството. Има няколко групи, поне 5-6 на хора, които продават носи от съответния район, в който живеят обикновенно. Свързала съм с тези хора, когато харесам някоя носия или някаква част, си я вземам. Обикновено се получава така да имаш копче и после да си... пришиеш балтон. Така е с една много красива носия. Моя мъж беше ходил някога в Странджа. В едно заведение си харесал от стената една престилка.
подарили са му я. Явно те са имали достатъчно много. Аз бях възхитена от тази престилка, дълго време и се възхищавах. И реших, че трябва да намеря тази носия. И малко по малко започнах да събирам частите. Разучавах коя носия, откъде е, с какво се съчетава. Много е важно да познаваш носиите, за да можеш да ги съчетаеш правилно. Виждам по някакъв носии, говоря за автентичните, които са толкова лошо скълъпени. Примерно сукман от Южна България с престилка от Северна България, северняшка носия с забратка от Родопите и всичко това много ме дразни, но... А вие консултирате ли си с някой, когато събирате тези носи? Защото, наистина, както казвате, понякога се получават и такива недоразумения, когато са, да, събрани от тук, от там. Да. Аз започнах много да се интересувам от носиите. Започнах да чета. В интернет има много публикации, имам и книги, които съм закупувала. Когато ходи в някой град, независимо по каква причина, винаги ходи в съответния етнографски музей. Обикновено имат материали някакви, но по-често нямат никакви, за съжаление. Но гледам носиите, снимам си ги, запомням ги. Когато купувам носи, разпитвам хората, които живеят в съответния район, какво представлява носията, как се съчетава. И така, чета много материали и така се самообразовам. Колко носи имате в момента? Мисля, че... На последното ревю показах 24 носи. Имам още няколко, които не съм показала. Имам и още няколко, които не съм ги комплектовала напълно. Например, липсва съответната престилка, която много трудно се намира, или липсва задната престилка, кърлянка на една носия от бяла. А вие не бихте направила компромис да покажете тази носия некомплектован? Не, в никакъв случай. На едно от ревютата така се случи, че имаше и момичета от чужбина, които също бяха облечени в тези носии. Как го приеха? Те бяха така много... Бяха много очаровани, много се радваха. По принцип всички момичета, които обличат носиите, много се радват. И когато свърши едно ревю, казват, искаме пак следващия път пак да не се обадиш, да не пропуснеш, да не потърсиш. Искаме пак да участваме в ревю. Тоест те се влюбват в тези носии, да. Харесват. Младите момичета харесват. Да, чувствам се, от тая гледна точка се чувствам полезна, че мога да накарам хората да заобичат носиите, да гледат на тях с любов, да пожелаят да ги имат. Веднъж на едно ревю една мама, облечена носия, беше дошла с детенцето си на около 3-4 годинки и така. Мамо, искам и на мен носия, мамо, искам. Което значи, че това дете в бъдеще ще си намери носия и ще обича нашето наследство. И тук ме замислите, понеже имате и внуци, да. Замисляли сте се да съберете някакви детски носии за по-малките деца? Не сте ли се изкушавала? Трудно се намират детски носии. Аз самата доста трудно намерих носия за моята внучка Гергана. Тя много я обича и с удоволствие носи. Дори съм забелязала, че когато е облече, не иска да се облече. Трудно я се облича после. Да, трудно се облича. Харесва. Да, много обича. Почти никога не виждам детски носии автентично да се предлагат. Предлагат се такива, които са шити сега. Според мен обяснението е в това, че някога хората са имали много деца и една носия, една дрешка се е доизносвала от другите дечица и тя просто е ставала на парсал. Може би, като имаме преди, че по-голямата част от тези носии са празнични, те не са били за ежедневна употреба, както се казва, носили се само да, по празници. Да, дамските по принцип, да. Дамски се намират все още, защото една жена е имала вероятно 2-3 носии. Мъжки автентични поне почти не се намират, защото чела съм и вероятно е така, че мъжете са имали по една носия, по една дрешка. Която и била е за работа, да, и за праси. И се носили докато се скъса и докато се изхвърли. Откъде е тази любов към народното творчество, към фолклора? Вие, вашето семейство, така редовно посещавате различни
събори, различни фестивали, празници, почти да пропускате винаги. Поне един представител от вашето семейство има там. Да, обичам да ходя. Къде е тази любов към... Вероятно е започнала от тогава, когато казах от малка, като играех в танцов състав. Не може да е от нещо друго. И винаги съм обичала да слушам народна музика, ходила съм на концерти. Идва ми някакси отвътре. Харесвам това. Можем ли да очакваме? Вие казахте, че ето имате още носии, които да доукомплектовате. Имате нови, които не са показани. Можем ли да очакваме скоро време да ги видим и тях някъде? Или за сега няма такива планове? Аз очаквам да ги доукомплектовам, но ето това не зависи от мен, защото точно тези части, които са ми необходими, почти не се намират. И не знам. На Северняшката сватба? Да, на Северняшката сватба ще покажа част от носиите, но те ще бъдат по-малко на брой, може би и вероятно 10. И те предполагам, че ще изберем такива, които са от райони, които са малко по-далеч от Враца и съответно са по-непознати за врачанската общественост. Така има много интересни носи, които ние тук на север не ги познаваме. Да, така е, от Южна България. Ето, понеже споменахме Северняшката сватба, започнаха след едно-две ревюта, вече започват да ви търсят различни институции, което е радостно според мен. И това е вашият примус за... Да. Радвам се, че има интерес. Направихме ревю в етнографския комплекс, после по повод празника на етнографския музей, после второ ревю направихме при историческия музей по повод техния празник. Радвам се... Нощта на музеите, мисля, да, че там... Да, нощта на музеите, да. Радвам се, че събраха тогава доста хора и мисля, че всички бяха очаровани. Както казахте, вие много е хубаво това, че ги показвате на хората, защото иначе вкъщи да си... Да. А преди да ги покажете, някой знаеш ли, освен вашите близки, разбираш, имате ли хора, които се интересуваха да дойдат да видят, да питат? Не. Само аз им се радвах. Боян, разбира се, който обичаше и обича много да ги снима. Моя съпруг също знаеше, че имам носии, но не беше виждал всички. И след първото ревю в етнографския комплекс... Той ми каза, че е бил много изненадан и не е очаквал да види това, което е видял. Така че само аз им се радвах и сега се радвам много, че има интерес и хората ги виждат. Казахте, че трудно се намират автентични носи, но аз съм сигурен, че много хора някъде по таваните, сигурно някъде има скрито нещо от баба останало. Намират ли се такива хора все още? Сигурна съм, че има и може би точно тези хора, които продават носиите, ходят по селата и ги купуват. Изкупуват и после ги продават. Трябва да си в определен район, за да ходиш и да вършиш тази дейност. Тази работа не е за мен. Като изключим търговците, има ли други хора като вас, които да правят такива колекции? Имате ли информация? Да. Моята колекция е, бих казала, много скромна. Да. Има колекционери. Аз се занимавам с това от... Нали, имала съм части от носи от много години, но по-подробно, по-съществено се занимавам през последните, да речем, 7-8 години. Има колекционери, виждала съм предавания за тях, чела съм, които колекционират носи от 20 и повече години. Вие представяте ли си какви красоти има в техните колекции? Аз само една жена познавам лично. Таня Граматикова, тя е родена в Плевенско. Има колекция от плевенски носи. И обикновено на празници на Лазаров ден облича, виждала съм 20 или 30 момичета, облечени само в плевенски носи. Толкова си приличат носиите, но са толкова различни. Да. Тъкмо това щях да ви попитам. България е едно, както се казва, шепа земя, но с толкова различни фолклорни области, с толкова различни, особено в носиите, в такани. Уникални са, може би, заради това, защото всяка една домакиня някога, когато е везела една престилка, е сложила нещо и от себе си. Как се казва, село до село, пък носиите им различни. Така е. Аз съм чела, че всяко село си имало определена схема за шевица, основна схема, примерно за престилка или за риза. Момата вземала тази схема,
Но винаги добавила нещо свое, нещо по-различно, да се различава и да се познава, че тази риза е нейната. Затова носиите в определен район хем са еднакви, хем са различни. Да. Четох онзи ден за един мъж от град Бяла Русенско. Така мъж е на, показаха го дори на доста така съществена възраст, който има над 100 носии автентични, като 70% от тях са от неговия си район. Представете ли си какво огромно разнообразие, многообразие има в носиите, щом като в Бяла, района на Бяла има 70 различни носии. Ами, наскоро говорихме с доцент доктор Йорданка Манкова и тя спомена, че самата шевица, независимо дали е на ризата, на престилката, има своите символи, носи своята магическа натовареност. Вие усещате ли магията на тези носи? Аз усещам красотата. Магията, тя красотата е магия. Не разпознавам символите, освен, например, основните канатица, така. Не разпознавам символите, те толкова отдавна са били познавани. Аз съм сигурна, че и сегашните хора, които нали, все още са, сега са наследили носиите, те също не ги познават. Но съм чела, че се втъкават символи, например, в престилката от родопите, всеки род се втъкава своя символ. Може да бъде слънце, око, листо или нещо такова. Та момата, като носи престилката, момъка, като я види, да познаят кой род е. Защото момците ходили с месеци и години да работят някъде надалече, с стадата, по чужбина, и като се върнат и познаят, видят мома, да знаят, че не трябва да я закачат, че тази мома те може да не я познаят, да знаят, че тази мома им е роднина. И така тези символи са много били важни. Сега аз не ги разпознавам. Богатството на българския фолклор, богатството на магията на България. И един последен въпрос. Имате ли си любима носи от всичките тези носи? Любима, най-скъпоценни от емоционална гледна точка са ми двете от Силистра и Враца, разбира се. Всички са ми любими. Те са като мои дечица. Много си ги обичам. Аз затова съм пожелала да ги имам, защото много съм ги харесала. Моите носи всички са ярко се открояват една от друга. Не си приличат. Сега мога да кажа, че една от последните ми е много любима. Това е носията от Ихтиман. Тази носия е спечелила първа награда в Копривщица в продължение на няколко години. Те всъщност там през няколко години се правят съборите. Да, спечелила е първа награда. Тя наистина е много красива и ми е много любима. Всеки път, когато имам нова носия, тя ми е най-любимата. Пропуснахме да кажем, че освен, че тези носи бяха видяни от облечени от млади момичета на дефиле, снимани от вашия син, вие самата също ги обличате. Да, много ги обичам и много ги често ги използвате обличам. Използвате всеки случай, когато е свързано нещо с народното творчество. Да. Ами, чувствам се много така приятно в тях, чувствам се нова и различна. Когато ходя на фестивали, обикновено обличам носия, която е различна от носията на съответното селище, за да мога да покажа носия, която е по-различна от техните. Хората обикновено ме спират, снимат се с мен, питат ме откъде е носията, аз им разказвам. Приятно ми е да им разказвам и да се запознават с носи от други краища на страната. Остава да ги видим част от тези носи на сватбата северняшката, която ще е юни месец, края на месеца. Да, ще там, има ревю. Тези, които все още не са ги виждали, нашите зрители, могат да ги видят там съвсем наживо. Предполагам, че и вие също ще бъдете облечени. Не съм избрала още носията, но не мога да отида на сватбата без носия. Без тази носия. Така и всички горе по това време са в... Но си благодаря ви за този разговор. А сега,
нашите зрители, които не са виждали тези носи, ще имат възможност до следващите минути да ги видят точно в това дефиле, което беше направено през септември месец в етнографско-възрожденския комплекс във Враца. И началото на това прекрасно дефиле поставя Ирена Николова с една уникална кюстендилска носия. Женската носия в кюстендилско спада към саичния тип облекло, което обхваща цяла Южна България. Сая означава, че горната дреха е отворена додолу. Носията се състои от риза, наречена кошуля, сая, пояс, престилка, наречена скута, и копринена кърпа за глава. Ризата е отворена отпред и за това се ползва на гръдник, който може да е от коприна или от памучен плат с бродерия. Бялата сая е била венчална и се е наричала говеална. Зимните празнични носи са били шити от черен или зелен вълнен плат, известен под името казмир. Кюстендилската сая е украсена с специфични материали. Това са гайтани, ширити и присукани конци бекме, които при празничната сая са копринени или сърмени. Изящната украса, допълнена от златни накити, е придавала своеобразна красота на кюстендилката. Това е носията, увековечена в прекрасните картини на Владимир Димитров Майстора. Трънска носия представя Александра Тодорова. Сукманът в Трънско се нарича литак, заради гладко такания плат, от който е ушит. Лито означава гладко. Украсен е със сърмени ширити, златни паети и получета с маниста. И е бил доста модерен за времето си. Харесван е дори от гражданките, което може да видим от множеството стари фотографии. Трънската носия няма престилка, литакът се препасва с дълъг и тесен колан, наречен тканица. Под литака има долна, по-дълга риза с дантела. Това е кошуля от памук, наречена долняча. Момите се забраждат с бели или цветни кърпи, а омъжените с черни. Кърпата се нарича паралента. Може да се каже, че трънската носия е жива и до днес. Тази носия и сега се предпочита от танцовите ансамбли. Носия от село Варвара, Пазарджишко, представя Цветелина Атанасова. Селото се намира в подножието на Западни Родопи по пътя за Велинград. Това е смесен район с различни носии. Едни се влияят от Родопите, а други като тази, която виждате, наподобяват и ихтиманските носии. Това е варварски костен сукман с много богата и красива пазва с гайтани. Нарича се костен, защото е бродиран с дълги бели маниста, наподобяващи костици. Тези сукмани са носени само в празници, на годежи, сватби, на гости при кумовете. Само най-богатите моми са ги притежавали. Зелените сукмани са се носили също и с оранжеви, вълнени престилки, наречени фути, но белите празничните са били за моми, готови за женене. Шити са от домашно платно кенар, с фини дантели, саморъчно изплетени. Ризите са бели с красиви дантели. Омъжените жени се забраждали с шамии, с зафарлъци. Те се изработвали от твърди конски косми, обшити с цветни конци. Получава се специфична дантела, която се пришива към кърпата. Момите добавили понякога широки дантелени нагръдници, което създавало допълнителен колорит на носията. Хасковска носия представя Теодора Ицовска. Един много красив тракийски костюм състои се от риза в червено-бяло каре, домашна такана с красива дантела, изплетена с паети. Горната дреха се нарича аладжа. Тя е почти винаги в червен цвят. Носията се допълва от пояс и престилка с паети, която се прихлупва отзад по много интересен и кокетен начин. Поясът винаги се слага под престилката, за да я запази от износване. Накитът е от разноцветни маниста и парички и се спуска от раменете.
Носията се представя със старинно месално забраждане. Има шапка търпош, украсена с маниста и монети, която се поставя за обем. Отгоре се премята кърпата, която е с ресни и с червени и черни ивици по края. Тази кърпа е специфична за хасковската носия и се нарича прешувка. Носия от град Първомай представя Владислава Иванчева. Първомайската носия е много прилича на хасковската. Тя е с затворена пазва, украсата е от черно кадифе, красиви гайтани и седефени копчета. Красива цветна ивица в долния край на саята. Ризата е с паети и богата дантела, обагрена в типичното светло-синьо. Към носията има вълнен пояс и вълнена престилка каре. Черният елек, наречен клашник, е характерен за този район. Кърпата за глава може да бъде бяла, памучна, с паети или купринена, наречена вала. Хармалийска носия представя Мариана Чанакова. Тя винаги е с окманен тип. Сукманът е черен, наподобяваш литак, но с бродерия от флорални мотиви. Допълва се с елече с бродирани цветя. Ризата е бяла от плътен, памучен плат с типични за района черни раета и задължително за тази носия синя бродерия по декултето. Ръкавите са от фин кенар с красива дантела. Престилката е винаги 2 до 5 пръста по-дълга от сукмана. Винаги във винен цвят и с вертикална бродерия. Кърпата за глава е бяла, фина, с бродирани цветя в четирите краища и с широка дантела се спуска по гърба. Тази кърпа е характерна само за хармалийската носия. По-нови времена е заменена с обикновена бяла кърпа, жатварка, с паети или дантела кене. Тази носия не се носи с пояс. Носия от Родопите, района на град Златоград, представя Марта Ваховска. Сукманът е дълъг кракав, се нарича маница. Той е разкроен на 4 парчета, които падат надолу. Никъде другаде в България не се среща женска връхна дрета с подобна кройка. Бялата памучна риза е с надлъжни цветни ивици, които се показват през страничните цепки на маницата и допринасят за красотата на носията. Върху ризата се облича къса блуза на цветя, наречена крапо. Престилката е черна с богато бродирана цветна ивица в долния край. Интересен факт е, че в златоградската престилка са вплитани тайни кодове, показващи родовата принадлежност на момата. Всеки род имал точно определена украса, нещо като герб на рода. Може да е ученце, перце или други. Шевиците показвали и статуса на жената – мома, омъжена вдовица. Кърпата за глава може да бъде купринена с дантели кене или на цветя с ресни. Двете парчета на маницата отпред може да се завържат отзад на талията, което придава елегантност на носията. Родовчанката се кичила с много манистени накити, най-вече в любимия син цвят. Носия от района на град Елхово представя Анна Кирчева. Тази носия се нарича тронска. Сукманът е литотакан, ситно плисиран в долната си част. Ризата е от памук или по-фин плат, почти винаги бродирана в червено, къса до кръста. Пъстроцветен раиран пояс върху сукмана, а върху него се поставя гъсто извезена престилка с геометрични орнаменти, ярки цветове и ресни. Наричали се ги гъсти престилки заради богатата ефектна бродерия. По-късно са сменени с друг вид престилки, обикновено от червен вълнен плат с вертикална ивица цветя по средата. Гъсто извезената шевица около пазвения отвор на сукмана се нарича гази. Тя е с мотиви от растителния и животинския свят. При долния ръб на сукмана се вижда широка нашита ивица шите с различни мотиви. В началото на 20 век отдолу на сукмана започват да се нашиват и поли, така че да изглежда, че има дълга риза под него.
Запражнето е с чумберчета в различни цветове, които са съобразени с цвета на престилката. Накитките се поставят ръкавели, пристегнати обикновено с гривни рогатки. Красиви накити допълват тази носия. Старозагорска носия представя клеви савани. Сукманът е литотакан, винаги черен. Богата украса, популите, неповторима художествена оригиналност. Виждаме пъстоцветни апликации, наречени белки. Това са филцови изрезки, малки парчета плат, а също така са използвани и пашкулчетата на самите буби. На гърба на сукмана са прикачени дълги вязани опашки. По тях са пришивали сребърни парички, които звъняли при всяко движение и разказвали колко е заможна жената. Престилката е фъкана с хорални мотиви и ярки пагри. Тази носия не се носи с пояс. Опашките на сукмана е трябвало да бъдат пристегнати под връзките на престилката. В противен случай, ако се веят свободно, се изчитало, че жената има укорно поведение. Интересно е невестинското забраждане качул или търпош, както при хасковската носия. Това е шапчета за обем под забрадката. Той е атрибут на булките и омъжените млади жени, като с възрастта се смалявали, т.е. качулите не са толкова високи и отпадат от главата при възрастните жени. С течение на времето това запраждане се е променило, започва да се носят кърпи от едноцветна куприна, наречени вали. Носия от района на град Ямбол представя Надежда Георгиева. Това е така нареченият ямболски белкосник. Носията е сукманена, с голяма прилика с старозагорската. Основната разлика се състои в това, че цветовете в долната част на сукмана са много светли, почти бели. И този сукман е украсен с цветни ивици, наречени белки. Предпочитаните цветове са бяло, розово, светло-зелено, светъл пояс в диаметрални раета. Престилката е нашивана в бяло, долната си част, така че да подхожда цветово на сукмана. Бяла памучна кърпа за глава, която се спуска свободно по раменете. Подходяща кърпа за кръста. Бруджанска носия от град Алфатар Силистренско, представения Александрина Димитрова. Това е празнична алфатарска носия, една от най-красивите добруджански носии. Кърпата за глава е бяла, памучна, наречена ръченик или още чумбер и оплетена с маниста по края. Завръзва се към тила, като понякога под нея се слага друга кърпа, за да закрепи добре горната. Задължително две китки. Едната горе вляво, ако жената е мома, а другата китка отстрани при ухото. На врата има наниз от пендари. Ризата е бяла, памучна, с ръкави от сурова куприна, завършващи с ръчно изплетена дантела кине. Алфатарската риза няма везба. Тя е по-къса от полата, а елечето закрива декултето. Вижда се само красивите тесни купринени ръкави. Пустата е набрана обикновено червено от фин вълнен плат рае. Престилката е ръчно нашита с едри геометрични шарки. Найчено с вълна елече, обточено с черен гайтан и задължително с бели чорапи. Пустата, елечето и престилката са различни по цвят и това придава особен чар на носията. Ловешка зимна носия. Ще ни я представи Катерина Стефанова. Това е носия сукманен тип. Сукмана е изработен от черен тежък шаяк и е дълъг до средата на прасето. Върху него е съсредоточена украсата на облеклото. В долния му край има нашити разноцветни гайтани, обикновено жълти, червени, зелени, сини или оранжеви. Такава украса има и по пазвата и чубовете. Престилката е такана от вълнена прежда, цветна и рязко се очертава върху черния фон на сукмана. С ярки хоризонтални шарки в жълто, алено, синьо или зелено, сивици цветя в долния край, поръбена с черно кадифе.
по-стари времена забраждането е ставало с черни къмпи, кърпи, чумбери, но по-късно те са изместени от тънки разноцветни кърпи, наречени бариши, като тази, която виждате. Забрадките се завръзват куконски, като кукона, горе при младите жени и под брадата при възрастните. Следва носия от град Павликени, ще ни я представи Светослава Григорова. Това е двупрастилчена от двупрастилчените носии. Състои се от задна престилка, бръчник или пищемел, предна престилка и риза. Бръчникът е от черен плат, ситно плесиран, украсен в долния си край с изобили от паети. Ризите в този район са изключително разнообразни като бродерия. Някои са като плевенските с бродерия на квадрати с червени и черни конци, други изобразяват детелини и полски цветя. Червени рози греят върху престилката. Бродирани са върху бял памучен плат и апликирани върху основие. И престилката, и бялата памучна забрадка са богати на паети. Елечето към носията е черно, кадифено, леко пелено. Носия от град Вълче Драмоломско ще ни я представи Галя Минева. Тя също е от двупрастилчените носии, характерни за Северо-Западна България. Ризата е бяла, памучна, допълнително украса от дантели и финни кенарени ръкави. Бръчникът е от домашно такан вълнен плат, нашиван вертикално отгоре с сивици цветя. За района са характерни бръчници с преобладаващо черен цвят, комбинирани с малки бели и червени ивици, за разлика от плевенските и врачанските, които са главно червени. Престилката също е черна, с ефектно бродирани върху нея цветя, птици, палуни и други. Влашка носия от село Шияково Плевенско, нейния представя Надя Стоянова. Тя е изключително цветна и ефектна. Богато бродирана риза в червено и черно с изобилие от маниста. Престилката е от черен домашно такан плат. Бродерията върху нея е от вълнени конци, подходящи цветове. Тази носия също е двупрестилчена. Може да се носи с задна престилка тип бръчник, богато набран в талията, подобен на носията от Вълче Дръм. Но може да се носи и с права задна престилка, както е показан в случая. Тя е винаги ярко-червена, украсена в долната си част и, разбира се, с много паети. Носия от село Брашляница Плевенско ще ни я представи Морена Дока. Тя е характерна и за други села в района. Задната престилка бръчник е вълнена, ситно плесирана в талията, с златни ширити и много дантели. Тези бръчници на запад по Дунава са по-пъстри, преобладаващ червен цвят, за разлика от тъмните, които са на изток. Предната престилка е в червено-черно рая, обточена с кадифе и златни ширити. Всички престилки в района си приличат, но и винаги се различават. Някои са с много дантели, други с монети и паети. Всяка жена е вложила чувството си за красота. Тази красота се вижда и в типичните ризи бърчанки, познати само в Северна България при двупрестилчените носи. Наричат се така, защото са набръчкани по врата. Бродерията е богата, характерна за района в тъмно кафява черна гама. Тук е място да се отбележи, че бялата забрадка е изработена по автентичен модел от златните ръце на Емилия Паскулева. Видинска влашка носия от селата по река Дунав. Украина, Гунтарци, Кушава, тях ще ни представи Айше и Омас. Ризата е от фин бял кинар, богато бродирана с маниста. Дантелата по пазвата също оплетена с маниста. Черен вълнен бръчник на едри плисета, които са характерни за влашките носии. По бръчника вертикално са бродирани цветни ивици. Престилката е вълнена, с апликирана кадифена ивица, цветя в долния край и черна дантела. Колан с ресни присяга талията. Забрадките са винаги купринени с ресни, цвят, който подхожда на носията. И после
носи от нашето ревю. Това са познатите любими на всички врачански носи, които ще ни ги представи Евгения Топалска и придружена от малката Гергана Пищикова. Врачанското носи, мисля, че няма нужда от обяснение. Виждате преобладаващия червен цвят на двупресилчената ни носия, която носи Евгения, с уникално красивата паряна пресилка на нея. Най-малката ни участничка е облечена в автентична северняшка носия, бръчник, вълнена пресилка, кенарена риза, сървули и носи наки със стари монети. Нейната забрадка също е изработена от Емилия Пасколева по автентичен модел. Гергана е олицетворение на приемствеността между поколенията. Нашите деца са нашата надежда за съхранение на културното богатство на народа ни, надежда на българския дух да пребъде през вековете.